Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на House Flipper. Предният път промените, които направих, харесаха и пожелахте да има още един такъв епизод. Та сега съм подготвил абсолютно всички готини предмети, които могат да се намерят в workshop-а. Така че докато не излязат други или докато не добавят нещо ново в играта, за момента това ще бъде последният епизод, така че ако искате още и очаквате с нетърпение, ударете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да видим 10 000 лайка и освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Също така не забравяйте, че днес ще бъде и последният стрим за тази седмица, който ще започне в 17.00, а линк към него ще може да откриете долу в описанието. И разбира се, може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. А сега, да започваме! Често да ви кажа, добавих ги преди няколко дни нещата и нямам идея какви бяха те. Но да си припомним за хората, които са изпуснали предният епизод, какво купихме. Имаме този грил, кучето, саламчето, което все още не си е изял. Ей! Куче! Да го изядеш от другия път. Така, имаме тази стълбичка с цветя, които са слагани едно по едно. Тези сакси. Шах. Ето тази секция. Тук в кухнята имаме това. Имаме раф за обувки, машина за гумени топчета. Това за пин-кода. Тук долу имаме Baby Yoda, R2-T2. Един постер. Това, което сега ще бъде заменено, 3D принтер и нямам идея какво друго. Въпреки, че не помня какви предмети добавих, знам, че повечето бяха за тази стая. Така че нека видим какви са те. Първото нещо, което забелязвам, е ето този брутален плакат. Който изглежда много зъл такъв. И реших да го запазя за тази стая. Ето тук ще го поберем. Оказа се доста голям. Но качеството обаче му е доста готино. Следва... Охо! Лазерният меч на Кайло Рен. За жалост не свети, а е само основата. Това нещо трябва да бъде съхранено задължително някъде тук. В шкафа няма да се събере, а защо не да го оставим на масата? Пивам си аз енергийни, някой неканен гост идва, взимам меч, отивам и го убивам. Имаме още нещо за стената, което е на Jurassic Park. Така. Къде да го лепна него обаче? Ето тук. Така. Ха-ха. За феновете на Наруто като мен. Имаме и... постерче на Наруто. Така. Ето тук ще го залепим него. Иначе ако помните какво ви бях питал в клиповете на TikTok, дали желаете да направя реакция на пародията на Yu-Gi-Oh? Да, направих я, качих я и за жалост YouTube ми свалиха клипа за авторско право, така че такава реакция на пародия няма да може да гледате. Но иначе стана много яка, пазя си клипа и предполагам някъде другаде ще мога да ви го пусна да го изгледате. Като да речем по време на лайв. Следващото нещо имаме Among Us играчка. Която ще я поставя ето тук. Това е малкият импостър, който трябва да вентне някъде. За жалост нямаме вентове, но да речем ще се скрие за шкафа. По-нататък имаме ето този албум с стари снимки. Който по принцип се чудех дали да не бъде тук и да го оставя на бюрото. Като да речем издирваме някой от тези хора или нещо такова. Секунда, само трябва да мръдна малко назад лаптопа, ето така. Опана. Изглежда страховито. Някакъв хакерски лаптоп и изведнъж стар албум с черно-бели снимки. И тези кредитни карти, да речем, може да са на тези хора или... и аз не знам. Няма значение. По-нататък имаме Creeper от Minecraft, който ще си сложа до бюрото. Доста такива модели съм свалил, които са 3D и главно ще бъдат наредени в тази стая, защото тя е точно за такива откачени неща. Взех ето този готин килим, който по принцип пишеше, че го има в различни цветове, но явно е само в черно. Я да видим това нещо, дали не мога да го сложа някъде горе.
Същност под масата ще бъде много яко да го сложа. Само ако успее това нещо да се събере като хората. А! На нивото на дивана! Идеално е в момента! Бомба! Слизаме отново долу в тайната стаичка. Тук ще е готино, ако добавя някаква огромна маса, нещо такова. Sci-Fi Box! Която кутия пише, че е голяма. И ще я сложим ето тук. Само дано се отваря. Е, не се отваря за жалост, иначе кутията е брутална. Ей, спи ми се. Точно в стил с тази стая. По-нататъка имаме това хеноморф. Ако съм го прочел правилно, и е голямо. Майко мила! Това е гигантско. Въй... Ами... Дали няма да го държа тук? Не. Ох, мамо, къде да го сложа? Много искам да бъде в тази стая. Просто погледнете го! Това е брутално! Човекът, който го е направил, ева му правя. Сега остана само да му намерим място. Дали пък няма да разкараме тази игра? И точно тук май би било най-доброто място. Чили, че не искам да си развалям шкафовете, че те са подредени симетрично с тия там. Да, това за жалост ще трябва да го разкарам за момента. Това е извънземно. Няма да се събере тук ли? А, не! Прецаках се! Ще трябва да си кажем чао на шкафовете. Всъщност не! Дайте да ги преместя. Че ако се окаже, че и тук не мога да го събера, ще бъде много тъжно. Затова просто да ги преместя. Ето така. И един шкаф ще моля да събера тук. По принцип мога. Ама... Само за един шкаф по-добре не. Тази кутия ще я сложим ето тук. А пък тези шкафове ще ги наредим ето на това място. Я да видим дали ще ги съберем и трита. Да, би трябвало да го направим без никакъв проблем. Да, супер, добре, намерих и място бързо. Само трябва да бъде малко по-вдясно. Добре. Я чакайте, тези може да не ги махам, а да ги нареди някъде другаде. Ето така. А това едното ще си го оставя тук. Опала. Имам ли още такива? Да, ето тук имам още две. Ще се съберат ли догоре? Три са достатъчни. Това последното мога да го направя като тази там страна. Секунда. И готово. Този малък прекрасен робот, той ще дойде ето тук на бюрото и той да ми помага. Мале заради ерой извънземно какво направих. Промяна в цялата стая. Ама нямаше как да не го сложа, хора, погледнете го само. Брутално е. След което имаме малко суши, което съм добавил, и то е за кухнята. Просто да има нещо сготвено. Ето така ще го оставя. Имаме Nintendo! Тази машина е толкова стара, че бях на около 5-6, когато я видях за първи път. Това нещо... Ще го оставим, ето... Чайца, кой беше предната, кой е задната част? Ето така ще го оставим. Или не, тука малко загрузява всъщност. Ето така. След него имаме малък покемон, който ще оставим... И тук няма да се събере.
Тук би трябвало да може, да. О, красота! Само да го центрирам. Ето така. Ето тук има интересна книга. Отново стара. Която, да речем, мога да я сложа тук. Това нямам идея какво трябва да бъде. Също знаете ли какво реших? Тези тук ще ги махна. Те са по-подходящи за детска стая. Покемони и глупости. А да си остава само роботизираните и извънземните неща. За тази стая. Да, доста по-подходящо ще бъде. Имаме стара касета. За хората, които не знаят какво представлява това нещо, ето на такива касети гледахме филми преди време. Като първите филми, които аз гледах, бяха точно на такива и имам супер много. Имаме един огромен 4K смарт телевизор, който обаче не е стенен и искам да видя дали ще му намеря място някъде и стаите, ако не съм сложил стенен телевизор. Само че едва ли. Стенният телевизор спестява супер много място. Всъщност ето тук в кинозалата. Да, този телевизор можем да му кажем чао, той е по-малък. И да сложим ето това нещо. Бум! А това ще го сложим на земята, както си беше преди време. Тук само трябва малко да го подравним. Ето така. Плюс има картинки на него и е доста по-готино. Чукът на Тор. Мога да го закача на стената и ще го направя ето тук. За феновете на Final Fantasy съм свалил ето този меч, който предполагам отново се закача точно така. Това нещо е брутално. И ще го закача ето тук до чукът на Тор. Мале, мале, мале. Имаме принтер, който по принцип ще е хубаво да имам в тази стая. Само че няма къде да го сложа. Не. Ето тук долу в краката ще го сложа. Човека ще се навежда. Между другото и моя принтер в другата стая на земята. Охо! Охо! Директно тая кутия се маха от тука, защото имаме сървър, който ще бъде поставен ето тук. Погледнете само каква машина. Майко мила. Това по принцип би трябвало да бучи отвратително силно. Но какво да се прави? А този бокс ще го сложим в склада като supply бокс. Тук само трябва мръдна тази газова бутилка и бидона. Ето така. И имам още няколко неща, които са загоре. Като например ето тази ъглова секция. Съм я взел точно за ето този ъгъл. Просто за да не стои толкова празно. И имам ето този шкаф, който е за баня. Аз баня нямах ли всъщност на първи етаж? Трябваше да имам. Не. Аха, ето тук. Само че тези са в комплект. Така че да видя дали някъде горе ще мога да го поставя това нещо. Да, всъщност ето тук идеално. Опаля. Това е огледало комбинирано с шкаф и отдолу неща за четки и такива работи. Доста по-добре отколкото едно огледало. Сега само остана да сложим някакви неща тук. И ето, че съм готов. Сложих една ваза, картина и цвете. Тъто тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Както казах, няма други интересни предмети. Прегледах сигурно 60 и няколко страници, които са всички. И това бяха възможно най-интересните. Надявам се епизода да ви е харесал и да искате още от тази поредица. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме видите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай!